Ние сме Лора и Халил от имение Хало, което започнахме да градим преди повече от 3 години. Когато се завърнахме от чужбина, напуснахме големия град и решихме да изпълним мечтата си за живот на село с деца. Отглеждането на нашето бебе в устойчива среда, близо до природата, е основен мотив, който ни подтикна към завръщане на село. Привет, добри хора! Отново е петък, а ние ви благодарим, че отново сте с нас. Също така искам да благодаря от наше име за всичките позитивни коментари и за не толкова позитивните, да кажем, закачливо градивните критики, които отправяте. Искам да знаете, че в тези видеа ние показваме начина, по който ние вършим нещата. Нито твърдим, нито държим това да бъде правилния за всеки един от вас. И вярваме, че всеки си има неговия метод, всеки се учи според неговия терен и се надяваме да бъдем полезни с това, което показваме. В това видео ще ви покажем как продължаваме да действаме из градината. Време е да почистим асмите, да окастрим дръвчетата. Дано да ви хареса! Сега тук чистим акумулациите, ги подрязаме, това, което сме урязали. И тези, които са достатъчно добри за дробилката, ще надробим и с тях ще си направим пътеки. А тези, които са по-дебели от това за дробилката, ще използваме за селската печка на двора. Най-важното е да пазите краката, когато използвате такъв тип инструменти. Сега ще ви покажа какво правим с дървесния чипс, който си създаваме с дробилката. Всички клони, които остават, ги дробим и ето така ръсим на сравнително дебел слой. Колкото повече чипс имаме, толкова по-дебел ще бъде слоя. Като целта ни е да запазим влажност на самата почва, да не пресъхват прекалено много пътеките тук в оранжерията. Също така малко или много да задушим бурените. Много е приятно и за ходене бос по тези дървесни стърготини. Добри хора, аз искам да ви разкажа и за билкарската работилница, която организираме с Лора Николова, която е природен педагог и фитотерапевт. Става въпрос за
пролетно подсилване, като нашата обща цел е да ви покажем как да използвате копривата и гухарчето като част от кулинарията, козметиката и медицината. Ще ви пренесем в билковия пролетен свят и ще ви покажем как да събудим телата, сетивата и душите си от зимния сън. Ще ви очакваме в нашето имение в село Брестово, област Ловеч. Датата е 22 април, събота. Това е седмицата след Велик ден. За записвания може да се обърнете към нас на имение halo@gmail.com. Какво ще живеем заедно? Денят ще бъде от 10 до 5. Запознаване с билкови карти, медитация с глухарче, търсене, бърне и събиране на билки, вкусен обяд, който ще си приготвим сами. И същинската част на работилницата ще бъде приготвяне на билкови ръкоделия, които всеки от вас ще отнесе в къщи. За участие е нужно предварително записване и местата в работилницата са ограничени. Повече информация за нашето събитие може да получите на линка, който ще оставя в описанието на видеото. Много ще се радвам да прекараме заедно този ден. Ако ви хареса това, което правиме и искате да ни подкрепите, натиснете бутона Subscribe и камбанката, за да получите уведомление за всяко наше ново видео. Ей, колко много обичам да гледам Халил как работи! Видял се бай Цеци с негов стар приятел и му казал: абе, Боце, да ти се похваля, с жената си купихме една малка виличка в едно китно селце, високо в планината, та да има къде да си почиваме уикенда. И он му разправя: и сега какво бе, Цеци, почивате ли си? Много хубаво си почиваме, ама когато не сме на виличката. И сега тук предварително сме си забъркали чорба от полезни микроорганизми, с които ще полеем картофите. Имаме и нова пръскачка, защото предишната много ни дразнеше. Капеше от 100 места и се разпадаха черколяците. Тук хубавото е, че има един филтър тук и един филтър отдолу. Gardex, сравнително ефтина, 7 литрова, много елегантна. Така, е това. Батерия, което и е на батерия, да, и е лека, и Лора ще може да работи с нея и няма да трябва да ме чака аз да й пръскам. Така, сега за картофите сме приготвили същата смес, с която пръскахме чесъна, лука и разсада, а именно Натуралис, Ризовитал, Екопроп, Волтан, Азотохелп и Булнова. Да, но той има някакви буклюци обаче. Вчера успяхме да си прекопаеме лехичките и да си сложиме картофите, но дъждът ни ни зарадва и затова ги оставихме само така наредени за през нощта. Пък сега ще ги напръскам с чорбицата и след това ще ги покрия. Тази година решихме по-нагъсто да съдиме картофите и след това всичко ще бъде покрито с мулч.
нещо, което установихме, че сме правили като грешка от минали години, е, че до сега винаги сме разкопавали леха по леха, съдили сме леха по леха и сме закопавали леха по леха. Тази година разкопахме абсолютно всичките лехи, сложихме всичките картофи наведнъж и след това пръскаме наведнъж и съответно сега зариваме наведнъж. Спестя много повече време, може би сумарно около 2 часа не отнело цялото упражнение, докато преди, може би цял ден сме се занимавали да съдим картофи. Защо това е така? Може би защото тялото, когато прави едно движение постоянно, то свиква с него и го усъвършенства. А когато първо изкопаеш, после сложиш картофите, после ги заровиш, после следващата и следващата и тялото някак си се уморява да редува упражнения. Така че ви съветвам да изпробвате различни варианти, да видите на вас кое ще ви допадне. Но да, мисля, че днеска открихме, не днеска, вчера и днес открихме топлата вода. Работата е, че по-добре е късно, отколкото никога на село. Така че, да, продължавам се с работата, че не издържам. Здравейте! Днес, както виждате, е облачно, доста мрачен ден, обаче работата на село никога не спира. Вижте какви красоти тук са поникнали. Тук има горска иглика, това е ходжово але и разни други. Тук невенчето ще се появи всеки момент. Като цяло истинска радост е пролета в нашия двор. А сега ще ви покажа с какво се е захванал Халил, по-скоро какво продължава да прави. Аз цял ден се грижа с Ладър и се топлям вкъщи. А сега ето ги моите момчета. Какво правите вие, бе? Ти гледаш татко ли? А татко какво прави? Мамо, работи ли татко? Какво прави, любов, мамо? Чукам стари кирпичени тухли и търся да не бива в тях да има злато. Да забогатее, да отида на Малдивите. Не, шегувам се. Чупа го този кирпич и след това ще го смесвам с вода. С вода и с такива трици, които са ни останали, като сме рязали с циркуляра. Тъй като времето днес беше малко по-лошо, започна да вали и не успях да си дорежа дръвчетата, които бях планувал да го режа. И реших да почвам да действам тук по курника. Качих се да си подготвям за полагането на мрежата и установих, че старите чорбаджии, тук където ще спинкат кокошките, над тяхната спалня, бяха сложили пак такива парчета от мамули на царевицата дръжките и замазана с кирпич отгоре. И тук там имаше дупки, тъй като беше капал покрива и се беше унищожила част от замазката отгоре. Аз реших да я възстановя. И сега чукам стари тухли. Да. Сега ще ви покажа как правя смеската. Тя е подходяща за всякакво строителство. Върху натрошените кирпичени тухли сипвам вода обилно. Те в тях си имат слама и глина реално. Все готова за нас. Готова кирпичена мазилка за маска. И с 100 годишната Елпром машинка от дядо Любен. То като течен шоколад. Фин млечен течен шоколад.
Така, не го правя прекалено гладко, тъй като ще бъде... Лечници, нали? Лечници. Към млечния шоколад добавя малко намалени млечници. Малко намалени лечници добавяме към течния млечен шоколад. В общи линии със същата смеска, в малко по-фин вариант, си измазахме 2 от стените в кухнята. Нацапахме и камерата. Та кокошарника, колкото и да ми се иска на мен да стане час по-скоро, не ни е от най-приоритетните неща, тъй като вече с навлизането, с пукването на пролета се отвориха доста работи из градината и заради това трябва да шетаме и там. Тук си тренирам баланса и си мисля за кокошките. Тай го шляпвам отгоре. Бая играчка не е. Но поне съм си... да, занимавка. Бая материал отива. Доста пъти трябва да се качва. Но поне така ще бъда сигурен, че няма да има откъде да влизат тези белки и златки. Всякакви такива прекрасни животинки. Да, също така ще бъде топло. Отгоре ще сложа мрежа и върху мрежата ще сложа ето тези тук всичките кочани от царевица. Не кочани, ами пръчки от царевица. И така. Благодаря, че след малко ще се стъмне. Приготвяме нещо за вечеря. После. Браво! Айде, мама, да готвим. Едни приятели не подариха тази кула. Сега ще я изпробваме. Айде, мама. Оба. Давай сега. Ето как главата, мама, отдолу. Чакай, виж. Главата от тук трябва да мине. Опа. Още не спомням. Добре, айде направо да слагам. Ето, виж сега, тук съм ти приготвила на тебе да бъркаш. Айде, ще бъркаш ли с мама? И сега, докато Лазар също с мен се занимава, аз ще ви покажа каква закуска ще му направя. Това скоро го пробвах и много му хареса. Какво ни трябва? 2 яйца, 2 банана, бакпулвер, малко брашно и малко мляко. Може прясно, аз в случая ще ползвам лешниково мляко. И кокосово масло също ми трябва. И сега ще ви покажа какво се случва. Чупя 2 яйца. Оп. Сложихме 2 яйчица. И сега малко ще ги разбъркам. Бъркайте в мама, Хайде, мамо, бъркай ти. Ето там е бъркалката. Хайде, виж. Ето бъркалката. Хайде, бъркай ти. Хайде. Какво правя? Айде ти като мама. Браво!
Така. Сега ще добавим мляко. След като добавим млякото, хубаво разбъркваме и добавяме брашно. Честно казано, този път го направих на око. Нямам никаква представа колко точно брашно сложих. Слагаме бак пулвер, пак на око и разбърквам до хомогенна смес, която да е малко по-гъста от боза. Тоест, ето така трябва да изглежда. След това нарязвам бананчетата, давам и на лазер малко, защото вече не издържа. Изсипвам бананите в сместа, умесвам хубаво. След като съм загряла тигана, слагам малко кокосово масло и започвам да редя малките бананови палачинки. Моя съвет е да не държите котлона прекалено горещ, защото много бързо стават. Обръщате ги и закуската е готова за може би около 15 минути. На нас тази рецепта много ни хареса, защото е бърза, лесна и много вкусна. Сега вече е време ние да закусваме, така че ще се видим другия петък в 8. До скоро!